Регионална библиотека Пенчо Славейков има изградена дигитална лаборатория, в която има два професионални скенера, свързани с дигитализацията не само на книги, но също така и на големи периодични издания. Двата скенера са достъпни и за нуждите не само на Регионална библиотека Пенчо Славейков, но биха могли да се използват и като учебни за нуждите на студентите от специалността Data Science. Студентите ще могат да се запознаят с процеса по дигитализация и цифровизация на печатните издания, които се съдържат и се пазят в фондовете на Регионална библиотека, но също така ще могат да се докоснат и до процеса по поставяне на метаданни към всяко една от тях, което е традиционно библиографска дейност, която се извършва от специалистите, които работят в справочно-библиографските отдели в библиотеката. Поставянето на метаданни е сложен процес, за който се изискват познания, свързани не само с произведението, но също така свързани с авторите и с така наречените ключови думи или познати понякога като предметни рубрики, а също така и с географските показалци и всяка друга информация, която е релевантна за нашите ползватели.